Ако искаш да правиш подаръчни комплекти и всеки път се чудиш какво да комбинираш, откъде да купиш бланки и как да ги продаваш, това ще ти спести часове работа. Това не е човек, а асистент, който аз направих за всички курсисти, които са в курса Успешен старт с сублимация. Създадах Custom GPT, в което има специфична информация, която ще помага като асистент за всеки един човек, който иска да продава в повече. Хайде да ви го покажа! Това, което виждаш на екрана е Subli Котия, асистент за подаръчни комплекти с сублимация. Той не ти дава общи идеи, той вижда пазара, повода, получателя. Питаш го за комплект и той първо ти задава правилните въпроси за кого е, за кой пазар е, какъв бюджет, колко бързо ти трябва. След това ти дава 3 готови варианта: базов, стандартен и премиум. С точни продукти, с логика на комплекта, с идея за персонализация, с препоръчителни фирми за бланки и опаковки. Той знае разликата между България, Англия и Европа, знае коя фирма да предложи първо, знае кога да включи по-интересни бланки от английски каталози и знае в каква валута да споделя. Този асистент е захранен с реални каталози, доставчици, готови комплекти, ценообразуване, анбоксинг стандарти и кампанийни планове. Той е част от обучението Успешен старт с сублимация и е безценен помощник за всеки, който иска да прави продукти по-умно, по-бързо и с по-висок марж. А за всички вас, които искате да се включите в обучението Успешен старт с сублимация, може да го направите в линка под или над това видео, или за всички хора в TikTok и Instagram може да намерите активен линк в профилът ни в био.